Екологична пчелна градина Пчелен рай. Месец юли. Билки, подправки и цветя. Всичко расте, пчелички жужжат. Ние от Сдружение Натуралистично сме започнали създаването на тези екологични пчелни хабитати, за да подпомогнем пчелите, опрашителите, флората, фауната, биоразнообразието и хората. И това е резултатът от дейността ни. Една от градините на Пчелен рай, тук в село Горна Липница, която вече има около 20 вида прекрасни растения, даващи нектар, полен, а след това и продукти за кухнята ни. Прекрасно! Ако искате, може да пробвате. Елате ни на гости или се включете към проекта и ще получите доброволно семена или растения, които да отгледате и да си подпомогнете градинарство, пчеларство или просто наслада за окото. Аз съм Христо Вълчев и правиме пчелни райове. Благодаря.